Отец Емануил от храм Света Троица в Добрич кани всички, които са сами на 31 декември да посрещнат новата година в трапезарията към църквата. Идеята се родила спонтанно. Доста хора съм ги чувал да казват, не обичам тези празници, защото моята майка, баща или моят син или дъщеря са в чужбина, в зависимост кой как се е случило. Хора, които нямат възможност как да се посрещнат празниците, хора, които близките им не са тук. И така се роди тази спонтанна идея в мен да направим едно такова тържество, да го наречем. Като това събиране не е само за хора, които близките им ги няма. Може да присъстват и хора с семейството, с децата си, стига да искат, нали, да прекарат по този начин своят празник. На трапезата ще преобладават продукти от стопанството към храма. Имаме кокошки, имаме пуйки, ще заколим. Салати, мезета, сърмички, баница с късмети, разбира се. И ако сме много хора, трапезата няма да е много богата, но ще има за всички. Има хора, които и даряват. Искам да благодаря на всички тези, които вече са дарили и имат намерение да дарят за тази инициатива, защото добрината в нас показва какви хора сме. Ако ние успеем да преодолеем злобата си към нашия враг, се вижда какъв е нашият характер. А именно, преодолееш ли това, ти си намерил Бог, ти си намерил любовта. След 20 часа на 31 декември отец Емануил ще очаква всички, които не искат да са сами на този празник. Телефонът за връзка с него е 0899 18 55 91.